Аз току-що ми отне около 3 минути и опитам да вкарам касата в багажника и се чувствах много тъп. Защо не можах да направя по правилния начин. Легенди, искам да се насладите на гледката, която и аз просто в момента гледам. Вау. GoPro-то нещо е бъгнало и не можах да снимам по пътя, имаше толкова яки гледки и по едно време за малко да ни падне клон на главата, защото падна точно пред мотора и казах нали, беби, това имам на камера, проверявам GoPro-то, спряло е да снима пред вкъщи. Много тъпо. Аз току-що ми отне около 3 минути и опитам да вкарам касата в багажника и се чувствах много тъп. Защо не можах да направя по правилния начин. Най-накрая осъзнах, тази каска просто е прекалено голяма за този багажник. Когато си купувах тази каска, карах по-голям мотор, 350 кубика. Този 160 кубика има по-малък багажник. Не, че е някакъв проблем, просто тази каска е по-скъпа и някакси не мисля, че някой ще ми открадне каската, ама нали, знаете, better safe than sorry. Да си я пребера е по-добре. Честит първи плаж за годината. Така ли е? Първи заедно. Да. Така ли? Да, аз вече ходих на плаж. И аз вече ходих на плаж. Наистина? Нали вчера снимах на плажа? Да, първи заедно, значи. Да, първи плаж заедно.